хора, аз съм Monster BG и това е малко по-различно клипче. Този клип е направен за смешника BG, защото не ми харесва да псува, да обиждам моите приятели и под моите приятели имам предвид Dark BG. Момчето си има проблеми и на мен това не ми е яко, защото той смешника се има за някакъв по-велик от него. Какво му е по-великото? Окей, има 1000 съба, ама мегата, ако не му беше помогнал, нямаше да има един. Така че не разбирам за какво трябва да се подиграва на Дарка, за какво трябва да се подиграва на хората. Първо, че Дарка има проблеми. Момчето е в инвалидна количка, с коба не може да ходи. Може и да не се оправи. И това наистина е много тъжно. На мен ми става много тъпо, защото на стрима на смешника с нощи те го псуваха много. И аз се позаинтересувах малко. Намерих канала на момчето. И момчето беше много тъжно, много тъпо му стана, че смешника го обижда. И точно тогава на неговия стрим, колко някои от вас знаят, смешника ме добави да говоря с тях. Почнахме да се псуваме. Махаха му от дискусията, добавяха му, защото той садваше. След това гладнахме ние в една дискусия и там само аз и той говорехме. Ще добавя частта, в която говорихме с него. На няколко пъти го напсувах гадно и си признавам, това беше тъпо. Но вече много ме изнерви. И да, значи това е от мен. Насладете се на клипа. И чао, чао. И здравейте хора, аз съм Monster BG и това е малко по-различно клипче. Този клип е направен за смешника BG, защото не ми харесва да псува, да обиждам моите приятели и под моите приятели имам предвид Dark BG. Момчето си има проблеми и на мен това не ми е яко, защото той смешника се има за някакъв по-велик от него. Какво му е по-великото? Окей, има 1000 съба, ама мегата, ако не му беше помогнал, нямаше да има един. Така че не разбирам за какво трябва да се подиграва на Дарка, за какво трябва да се подиграва на хората. Първо, че Дарка има проблеми. Момчето е в инвалидна количка, с коба не може да ходи. Може и да не се оправи. И това наистина е много тъжно. На мен ми става много тъпо, защото на стрима на смешника с нощи те го псуваха много. И аз се позаинтересувах малко. Намерих канала на момчето. И момчето беше много тъжно, много тъпо му стана, че смешника го обижда. И точно тогава на неговия стрим, колко някои от вас знаят, смешника ме добави да говоря с тях. Почнахме да се псуваме. Махаха му от дискусията, добавяха му, защото той садваше. След това гладнахме ние в една дискусия и там само аз и той говорехме. Ще добавя частта, в която говорихме с него. На няколко пъти го напсувах гадно и си признавам, това беше тъпо. Но вече много ме изнерви. И да, значи това е от мен. Насладете се на клипа. И чао, чао. Клипа ме направи, на мен не ми бе, бе. Аз ти казвам преди да обиждаш Дарка. Защото... Искам да ти кажа. Тихо малко. Ще го качиш и го пращай на мен, окей? Окей, ама тихо малко сега. Така като се подиграваш на Дарка, че той не може да ходи, дано и на тебе се случи така и ти си в това положение. Да видиш какво дали е яко. Пожелавам ти и ти си в това положение, даже ако може и по-лошо. Ай, да идва. Дона. Да извърш да още чупе двата крака. Дона да ми стане, Дона. Не, сега. Дано. Ама чай сега, аз обиждам ли Дарка? Това, че се подиграваш на Дарка, че не може да ходи е нещо друго. Това, че аз му помагам също е нещо друго. Дано и на тебе се случи това, ама да е по-лошо, за винаги да не може да проходиш дано. Точно дано на тебе да се случи. Да видиш какво е, да видиш дали е яко. Преди да обидиш някой се постави на неговото място и помисли дали това е яко. Или не. Яко, доста е яко, искам това да стане. Защото си някакъв вашляса, не се миш, не се къпиш. Как очакваш да имаш нормални приятели, бе? Много искам да Тихо стане. малко да се скажа, бе, Вашко. До кура не ми стигаш. До кура не ми стигаш, бе, нещастник. Да не то правя с ръката, виж. Бас ги яси, честно така. Не тихо, бе. Аз искам преди да обидиш някой се постави в неговото положение и вижда ли е яко.
Арко съм казал, Арко съм го казал. Добре. Това. Искаш ли сега ще го питам. Окей, Адли, Казал съм за краката, кой ще стане, бе? добави, чай сега ще го добавя Дарка. Добави го, бе. Че съм. А ти само искал нещо. Ще иба майката от всякъде, разбрали ма? Ако имаш Аре, такава. май, да ми биш майката, бе. Аз също, че твоята майка колко е баха, знаеш, човек. Ти няма с кой е вашлясал. Мене ме интересува колко съм ти путко. Майката отворих частата путка. Ало, Дарк. Оксана, здрасти. Здрасти, значи в момента... Здравей! Можеш ли да ми кажеш какво ти е казал ония вашлясале, защото в момента снимам? И... Остали, завиж, не мани го. Не бе, аз в момента имам една част от клипа, в момента правя втората, защото то вече е много отворен се има. Мале, what the fuck, 205 събане. Аз ми изкочи нещо, вие сте виновни. Клипове направи, на мен не ми бе, бе. Аз ти казвам, преди да обиждаш Дарка. Защото... Искам да ти кажа. Тихо малко. Качиш и го пращай на мен, окей? Окей, ама тихо малко сега. Така като се подиграеш на Дарка, че той не може да ходи, да но и на тебе се случи така и ти си в това положение. Да видиш какво дали е яко. Пожелавам ти и ти си в това положение, даже ако може и по-лошо. Айде, да идва. Дона. Да извърш да още чупе двата крака. Дона да ми стане, Дона. Не, сега. Дано. Ама чай сега, аз обиждам ли Дарка? Това, че се подиграваш на Дарка, че не може да ходи е нещо друго. Това, че аз му помагам също е нещо друго. Дано и на тебе се случи това, ама да е по-лошо, за винаги да не може да проходиш дано. Точно дано на тебе да се случи. Да видиш какво е, да видиш дали е яко. Преди да обидиш някой се постави на неговото място и помисли дали това е яко. Или не. Яко, доста си яко, искам това да стане. Защото си някакъв вашлясъл. Не се миш, не се къпиш. Как очакваш да имаш нормални приятели, бе? Много искам да Тихо стане. малко да се скажа, бе. Въшко. Аре, До кура не ми стигаш. Кура не ми стигаш, бе, нещастник. Да не то правя с ръката, виж. Бас ги си. Честно ти казвам. Не тихо, бе. Аз искам преди да обидиш някой се постави в неговото положение и вижда ли е яко. Арко съм казал, Добре. Това. Искаш ли сега ще го питам. Окей, Адли, Казал съм за краката, кой ще стане, бе? добави, чай сега ще го добавя Дарка. Добави го, бе. Че съм. А ти само искал нещо. Ще иба майката от всякъде, разбрали ма? Ако имаш Аре, такава. май, да ми биш майката, бе. Аз също, че твоята майка колко е баха, знаеш, човек. Ти няма с кой е вашлясал. Мене ме интересува колко съм ти путко. Майката отворих частата путка. Ало, Дарк. Оксана, здрасти. Здрасти, значи в момента... Здравей! Можеш ли да ми кажеш какво ти е казал ония вашлясале, защото в момента снимам? И... Остали, завиж, не мани го. Не бе, аз в момента имам една част от клипа, в момента правя втората, защото то вече е много отворен се има. Мале, what the fuck, 205 събане. Аз ми изкочи нещо, вие сте виновни.